Сигурно сте се замислили, че това, което има всяка сграда и в частност всяка къща, дори и най-паянтовата, е комин. Коминът е структура за извеждане в атмосферата на изгорелите газове и дим от печки, фурни, камини, котли, бойлери. Коминът играе важна роля при всяка отоплителна инсталация за правилното им функциониране и пестенето на енергия. Размера на тръбата основно зависи от височината на комина и мощността на горивната камера, печка, котел, камина и така нататък. Сега ще можем да проследим изграждането на коминна система, която е приложима за всички видове горива и горивни инсталации. Тези коминни системи могат да бъдат изграждани вътрешно или външно и разположени там, където са необходими. Те са с оптимални размери, по-стабилни и по-леки от тухлените. Коминната система UniPlus се състои от 3 основни елемента. Тръби от техническа керамика, междинна топлоизолация от каменна вата, която гарантира постоянна работа, икономия на енергия и не на последно място – пожароустойчивост на коминните тела от олекотен бетон. Изграждането на комина започва върху предварително изградена бетонова плоча – фундамент от подложен бетон с минимална височина 15 см. В първото коминно тяло се изрязва отвор за вентилационната решетка. След това върху слой строителен хоросан то се монтира и нивелира върху основата. Керамичният елемент за отвеждане на конденза се поставя вътре в първото тяло, като отвор е насочен в зависимост от коя страна на комина е предвиден канал или шахта за оттичане. Впоследствие той трябва да се свърже с отвеждащата тръба, която да извежда конденза, образувал се в комина. Топлоизолационните плочи от каменна вата, които се полагат между керамичните и бетоновите коминни тела, са със специални вертикални прорези, които улесняват монтажа. Ватата над кондензоуловителя се изрязва до нивото на първото коминно тяло. Трябва да се следи да не се запушват отворите за вентилация на ватата. Преди да се сложи и второто коминно тяло, в него се изрязва отвора за вратичката. В комплекта на системата са приложени всички необходими шаблони. С един от тях се покриват отворите на коминните тела при нанасенето на хоросана. Комплекта разполагате със специален кит за слепване на керамичните тръби, температуро, влаго и киселинно устойчив. Той се нанася по ръба на тръбата. Самите тръби влизат една в друга и така нататък, глъб и зъб. След това тръбата се монтира. След всяко слепване на керамичните тръби, остатъка от кита се почиства. Монтирането на коминните тела, керамичните тръби и ватата продължава по един и същи начин. Кръглото сечение на вътрешната тръба спомага за бързото и почти безпрепятствено отвеждане на димните газове нагоре. При класическия правоъгълен комин във всеки от ъглите възникват местни съпротивления, които натрупват сажди и така риска от самозапалване на комина става съвсем реален. Точното съответствие на размерите на готовите елементи осигурява благоприятен режим на движение на потока на отвежданите димни газове. В комплект е включен и специален керамичен елемент с отвор за връзка към предвидения уред. Коминното тяло се изрязва по размер и се монтира. След това се залепва и керамичната тръба. Около отвора за връзката на димоотвода се поставя специално приложената изолационна вата с помощта на метални елементи. След поставянето и уплътняването на димоотводната тръба, тази изолационна вата се измазва заедно с целия комин.
Гладката вътрешна повърхност на керамичните тръби възпрепятства натрупването на сажди и замърсявания. Напречното сечение е кръгло, а не правоъгълно. Почистването на тръбата е улеснено. Коминът се завършва като излиза на поне 50 см над билото на покрива, като се предлагат и различни варианти за завършване. В коминните тела са предвидени специални канали за армиране на допълнителна устойчивост на атмосферни и сеизмични въздействия. В рамката на вратичката за почистване се монтира при отвора на коминното тяло, а вратичката се монтира лесно и стабилно. В отвора на първото коминно тяло се монтира вентилационна решетка. Съставните елементи на коминните системи са с прецизни размери, точно пасващи помежду си с цел бърз и лесен монтаж. Външните коминни тела от олекотен бетон осигуряват устойчивост срещу земетресения и атмосферни влияния. Те са изолирани от горещата вътрешна тръба и са защитени от въздействието на високите температури. Колкото по-студен е един комин, толкова повече конденс се образува, а това води до неговата влошена работа и саморазрушаване с времето, както и избиване на петна от сажди. Коминните системи са устойчиви на влага и киселинен кондензат. Изпитани с лаборатории и са сертифицирани съгласно европейските стандарти за качество. Притежават 30 годишна гаранция, пожароустойчиви са, съобразени са с изискванията за екологичност и функционалност прямо котела, камината или отоплителната система. Точно пасващите помежду си елементи в системата с високо качество спомагат за бързото и безпрепятствено отвеждане на газовете. Това от своя страна увлечава КПД-то на уреда, включен в комина и съответно покрива всички изисквания и нарастващи потребности за енергийна ефективност.